Ало, добро утро на всички. Мисля, че е време да започваме. Искам да ви приветствам с добре дошли. Казвам се Виолета Найденова и съм вашия домакин днес, така че ще виждате много често моето лице. Преди да започнем, искам да проверите приемниците за превод. На екрана ще покажем езиците. Първия канал е канала за превод на български език, втория английски, третия френски, четвъртия е немски, петия е унгарски, шестия е румънски, седмия е сръбски и осмия е словаки. Моля, включете вашите приемници на правилните канали. Чувате? Добре. Ще започнем с приветствено слово от господин Ласло Андор, който е комисар по заетостта, социалните въпроси и включването. И след това ще започнат другите колеги да се изказват по реда в дневния ред. Господин Андор. Уважаеми дами и господа, съжалявам, че не мога да бъда с вас днес, за да призова държавните власти да използват колкото е възможно повече от средствата, които са заделени за ромското включване. Необходимо е да има стратегия за интелигентно развитие и най-важното е тези стратегии да не остават на хартия. Европейската комисия изиска от държавните власти и страните членки да разработят стратегия за ромско включване – икономическо и социално. Комисията знае, че стратегическите документи не дават гаранция за наистина въздействие на място. Някои национални стратегии мълчат по въпроса на участието на местните регионални власти в процесите. Надявам се това разминаване да не се случва, когато става въпрос за прилагане на стратегиите. От друга страна, има положителни примери на държави, които работят много добре с ромските общности. Финландия, макар че там ромското общество е много малко, има чудесни постижения, има проекти, които могат да бъдат похвалени на Балканите. Други примери, които ще бъдат обсъдени днес, включват проекти, които показват, че иновативният подход за споделяне на социалните ценности спомагат за стабилността на развитието. Успехите на тези проекти показват, че много нещо е постигнато, но все още трябва да се направи. Структурните фондове за ромското включване са предвидени и за изграждане на капацитет и комуникация. Необходимо е страните да разработят специални национални програми за проекти за постигане на тези цели в следващия програмен период. Програми, които предвиждат включване на изложените най-голям социален риск групи, включително ромските общности. Ние предпоръчахме 25% да бъдат включени за развитие на човешките ресурси, поне 18% от тези средства за ромското включване. Моите колеги ще обсъдят с вас днес как да бъдат похарчени тези пари. Нека да ви запозная с някои основни принципи. Трябва да се съгласим, че програмите имат най-добър резултат, когато
се отговори на очакванията на ромите по отношение заетост, обучение, жилищно настаняване и здравна защита. Тези програми трябва да бъдат точно следени и проверявани и да се прилагат по един недискриминиращ начин в практиката. Това налага един конструктивен диалог с гражданското общество и ромските общности на всяко едно ниво, за да се постигне истинска промяна в положението на ромите. Необходими са усилия на местно, регионално, национално и европейско ниво. Уважаеми дами и господа, социалната и икономическа интеграция на ромите е най-вече отговорност на всяка държава членка. Въпреки това, комисията дава един форум за обмяна на опит, какъвто е днешния ден. Европейската комисия може да мобилизира финансиране, което по един прозрачен начин да доведе до едни конкретни резултати. Политическите приоритети могат да се транспонират в едни финансови приоритети, които трябва да бъдат изпълнени надлежно, и това не може да стане без активното участие на кметовете. Те демонстрират, че когато има желание, има и начин да се постигнат добри резултати. Тоест всички кметове в София, в цяла Европа, трябва да покажат своя ангажимент и да подкрепят инициативи като тази. Нека да се видим след 2 години на следващата конференция на Мери, за да отчетем успеха, който сме постигнали. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на комисар Ласло Андор за това, че ще има и друга конференция на Мери след 2 години. Чудесно е, че ще има такова нещо. Следващата изказване е на Золтан Казачай, който е заместник директор на Генералната дирекция за заето социални въпроси и включване. Господин Казачай има думата. Добро утро, уважаеми дами и господа. Може би вече ви стана ясно какви са идеите от изказването на комисария, но ще споделя с вас някои аспекти на приложението на европейските средства за ромската общност. Тези въпроси трябва да бъдат решени по един мъдър начин, колкото е възможно по-бързо. Знам, че сред вас има много кметове и много представители на местните и регионални власти от европейските държави, от държави членки и държави съседки на Европейския съюз, които могат да допринесат своя опит и знания за да дадем нов тласък на ромското включване. Социално-икономическото положение на ромите е много високо в дневния ред на Европа. Европейската комисия предприе много важни крачки от 2008 година, за да ускори процеса на ромско включване и да гарантира напредъка в бъдеще. Въпреки това обаче Европейския съюз и държавите членки могат да пожънат успех само когато мерките, разписани на европейско равнище, стигнат до най-ниското ниво, местното ниво. Затова организираме и тази конференция, а именно онези, които са заети в процес на вземане на решение на местно равнище, да обърнат внимание на въпроса на ромското включване и да използват европейските фондове, заделени за тази цел. Приемаме за даденост, че държавите членки преди всичко отговарят за разписването и изпълнението на политиката
за ромско включване. Европейското равнище, да, има важна роля. Тя опира до възможността да се мобилизират политики и инструменти на европейско равнище в европейската рамка за ромско включване, която беше приета от комисията миналата година. Ключов елемент от европейската рамка е стратегията Европа 2020. Стратегия за интелигентно, устойчиво и всеобхватно развитие за налагане на европейския социален модел по един балансиран начин. Европа 2020 наистина се грижи за правилния контекст в политиките, за да се подобри социално-икономическото положение на социално рисковите групи и по-специално ромите. Образованието на ромите, преодоляване на бедността и социалното изключване, решаване на проблемите с здравеопазването и жилищното настаняване. Проблемите са взаимосвързани и реагирането на тези проблеми изисква интегриран стратегически подход. Съответните политики трябва да обърнат специално внимание, но не което изключва ромите като отделна група. Трябва да достигнем до ромите без да предизвикваме разделение в обществото и да отчитаме териториалния аспект на борбата с бедността и социалното изключване. Комисаря Андор в посланието си подчерта ролята и участието на местните и национални власти. Ако те активно участват, наистина може да се стигне до промяна в начина живот на ромите. На място. Европейската комисия ще продължи да оказва съдействие не само на политическо равнище, но и благодарение на финансовите си средства под формата на европейски фондове. Кохезионната политика по правило дава сериозни помощи за регионите. 350 милиарда евро са разпределени в периода 2007-2013 в държавите членки. От тях 75 милиарда са определени за подкрепа по линията на Европейския социален фонд. Това е значителна сума и значително действие. Не само пари са насочени за тези цели, в които попадат и ромските въпроси. Искаме част от тези средства, които са похарчени до сега, да прераснат в инициативи, които да доведат до положително промене на ситуацията на ромската общност. Комисията препоръчва в новата кохезионна политика и Европейския социален фонд да продължи подкрепата за ромските общности през следващия финансов период, който започва през 2014 година. Ще спрем вниманието си на тази тема от различни аспекти и различни гледни точки. Най-напред, държавите членки трябва да определят географските региони, които са най-засегнати от бедността и целеви групи, които са под най-голяма заплаха от дискриминация или изключване. Да се решат конкретните нужди на тези райони и тези целеви групи. Специфични приоритети трябва да бъдат на маргинализираните общности, като ромите, в рамките на европейските фондове. Ще приложим подход за преценка на това доколко стратегиите за включване на ромите наистина могат да бъдат
действени и да дадат резултат. Така че държавите членки наистина да имат последствия, ако не изпълняват стратегията, т.е. държавите членки да се равнят по останалите, за да имаме една комплексна и еднаква политика по отношение на ромското включване. Комисарият Андор каза, че поне 20% от Европейския социален фонд ще бъде използван за социално включване в всяка държава членка. Тук става въпрос за огромни средства пари на европейско равнище. После това, което има пряко отношение към местното ниво, са изпълнението на програми, които са многопосочни и конкретно насочени към стратегии за местно равнище или териториални инвестиции, които ще бъдат естествено подкрепени. Европейския съюз може да подкрепя, но не може да реши проблемите. Тези проблеми трябва да бъдат решавани по един комплексен начин, както каза и комисаря. Приложението и успеха на стратегиите за ромско включване на национално равнище ще зависят до голяма степен и от национални ресурси, които трябва да бъдат насочени към мерки в областта на образованието, пазара на труда и социалното включване и интеграция. Сега да спомена няколко думи за общата отговорност. Сътрудничеството при създаване на инициативи на местно, национално и регионално равнище се разпростира по цялата територия на Европа. И затова много се радваме, че днес създаваме мрежата МЕРИ. Фондациите Отворено общество създават по този начин една много необходима платформа за съдействие на местните власти. Тази платформа има за цел обмен на опит и взаимно съдействие и подкрепа на базата на споделена информация. Местните власти и конкретно кметовете, които са в пряк контакт с ромските общности, имат огромна роля за практическото приложение на социално-икономическите аспекти на ромското включване в тези общности. Развитието на сътрудничеството в рамките на мрежата МЕРИ активират много аспекти, които предвиждат и ромското включване. Местните, регионални и национални власти играят съществена роля в европейската мрежа за ромското включване. Съществено е всички имащи отношение страни да участват активно в дейностите. Представителите на ромската общност имат значително важна роля да гарантират, че мерките са подходящи и се прилагат по един ефективен начин. Успехът на действията в посока ромско включване изисква силна политическа воля. Волята си е хубаво нещо, но без пари не могат да се решат въпросите. Значи много важна цел е да се организират достатъчно финансови ресурси. И очакванията също трябва да бъдат реалистични по отношение бързината, скоростта и нивото на социалните промени. Нека да сме реалисти. Няма да обърнем ситуацията от днес за утре по места. Но поне можем да наблюдаваме някои резултати, които се постигат благодарение на много усилия. Комисарият Андор каза, че след 2 години ще направим още един конгрес, такава конференция на кметовете, за да отчетем работата по ромското включване. Комисията очаква към вас да се присъединят още много хора
за да подобрят условията на живот на ромите в бъдеще. В заключение, уважаеми дами и господа, искам да ви уверя, че Европейската комисия ще ви подкрепи със съответната рамка от политически решения и европейско финансиране и за в бъдеще за решаване на социално-икономическите предизвикателства на ромските общности и също в дългосрочен план, ако е необходимо, това да се случва. Искам да ви благодаря най-искрено за вниманието, с което ме изслушахте и ви желая успех на конференцията днес. Благодаря ви, господин Казачай, за това, че ни информирахте за инструментите на Европейската комисия, свързани с ромското включване. Следващия ни председател е Тауанда Мутасар, директор по програми на Фондацията Отворено общество. Господин Мутасар, микрофона е ваш. Благодаря много, Вили. Господин Золтан Казачей, заместник директор по заетост, социални дейности и включване. Вече чухме и мнението на комисара. За съжаление не можем да го видим сега, но към него ще се обърнем и чрез вас, но бихме искали да го поздравим за цялата работа, която върши. Доминик Бе, главният организатор, от името на комисаря работи и колегите, които работят в Съвета на Европа и с които през годините обсъждах множество различни въпроси. Уважаеми кметове от 15 държави, кметове и общински лидери, които присъстват на тази среща, лидерите на Петър Ковач, Роман Мишей, които работят и Анжелико Йованович, които работят в Отворено общество по нашата мрежа по ромска включване, колегите ни, които са ромски лидери от неправителствени организации, които работят по включването на ромите в своите държави. Искам да използвам възможността да изкажа огромната си признателност към откриващото слово на комисар Андор, което беше даде въодушевление на нас, на хората, работещи в отворено общество, но също така предполагам и за кметовете, защото Фондация Отворено общество е изхарчила последните години $200 милиона по въпросите, свързани с ромите, чрез различни фондации из света. Имаме над 70 служители, които работят по въпроси, свързани с ромското включване и по-голямо участие. Съвсем очевидно е, когато разгледаме тези цифри от гледна точка на ограничените ресурси, които отворено общество може да използва, е, че ние сме създали една общност от индивидуални донори, които се занимават с ромските въпроси и ние твърдим, че това е един сериозен ангажимент. Но всъщност това е повече от пари и хора. Ромските въпроси са свързани с допринасянето с идеи и опит. И също така принос посредством разработване на глобални мрежи, които си помагат за включване на малцинствени групи, особено за тези, които са маргинализирани, и включването им в пазването на човешките права и такива демографски групи, които често биват забравени. Защо е важно това, което правим, че сме започнали да водим такива разговори, като тези, които ще водим през следващите ден и половина тук? Съвсем очевидно е, че истинската работа чака напред, както казваме в Щатите, че истинската работа се върши на общинско ниво, защото там се взимат конкретни решения, свързани с здравоопазване, правене на пътища, пускане на водопроводи
и образование и други важни неща, до които трябва да имаме достъп в ежедневния си живот, се взимат. Затова е голяма чест, че имаме възможност да работим с такива кметове, които работят на това поприще. В същото време, също така смятаме, че чрез партньорствата на отворено общество съвместно с колегите, които присъстват тук, както много казахме, кметове и общински лидери, и заедно с тези, които представляват неправителствените организации, ние имаме възможност да генерираме и да правим модели за добри практики, свързани с ромското включване, и това ни дава възможност да учим от неща, които ние сме прилагали, и ще видим такива примери, особено когато се връчат наградите за 20-те конкретни 24 награди, които са избрани от общо 104 предложения, която от програмата Making the Most, или постигаме максимално много. И това ще бъде демонстрирано от тези награди, защото това са добри практики или най-добри практики за това какво да правим с средствата, които комисар Андор спомена, че Европейския съюз е предоставил за използване, за свързане с ромско включване. Но, освен тези примери, ние като кметове и общински лидери, ние можем да продължим да надграждаме над своите добри усилия, за да сме сигурни, че ромското включване не е само за ромите, а това е за социална трансформация, която е отвъд ромите, с това как работи и живеем всички ние като човешки същества. Тоест, това е задача, която е отвъд само включването на ромите, защото това ще включва и по-широката общественост и ще поиска от обществеността да уважава и да спазва човешките права на ромите, за да не се получи така, че работата, свързана с ромите, е работа по включването, а не като секти, не е сектарианска. В същото време се надявам, че ще видим възможности да видим тази работа, и то не само като възможност да се правят пилотни проекти, а по-скоро да мислим как тези наши проекти могат да ескалират в разработване на политики на национално ниво. И затова се надявам, че част от разговорите, които ще водим през следващите няколко часа, ще ни дадат възможност да видим как пилотните проекти, които разработваме, могат да информират политиките на национално ниво и как тези пилотни проекти и идеи, които сме успели да генерираме, ще могат да ни информират в следващия програма период 2014-2020 година и как самата работа, която се извършва на теран, може в крайна сметка може да достигне своето най-голямо значение. Тоест да не е само да се разработват модели, защото това не може да бъде само за модели или брой коли, които ние сме купили в офисите ни за ромско включване, или броя на служителите, които занимават с ромско включване, а всъщност крайната цел е как да трансформираме самия живот на въпросните роми. Знаете тази история и аз ще завърша с това, свързана с една група рибари в едно място, там където бях роден аз, някъде в Южна Африка, които решиха, че искаха да станат рибари, една група хора, и за определен период от около 10 години те се срещнаха и се обсъждаха въпроси, свързани с рибата, обсъждаха как да хващат риба. Някои от тях дори станаха доктори по рибология, направиха колеж по рибарство, разработиха модели за това как най-добре да се лови риба, но всъщност едно от нещо, което не направиха, е да отидат на риба. И затова имам честта, че съм в такава компания, че всичко сред хора, които разбират, че всичко, което правим, ще се смята за свършено като смислена работа, ако успеем да видим, че едно дете в ромското гето отива в училище, където преди не е имало възможност да посети. Това младо момче или момиче в ромското гето най-вероятно ще бъде болно и нямаше да може да получи лечение и образование, но или пък жената в нашата общност, която не е от ромски произход, ще започне да вижда през нашата работа като кметове как
опита в трансформацията води до включване на всички в една общност на човешки същества. Затова имам честта да бъда част от тази конференция и възможността да участвам и бих искал да ви пожелая успех по време на обсъжданията ви през следващите няколко часа. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Мутасар. Наистина, понякога звучи доста просто и нещата опират до работа с хора и подобряване на тяхното общо благосъстояние, което често забравяне. Следващото откриваща реч ще бъде от Алфонсо Замли, началник в господин Зарди от Democracy Building от Съвета на Европа. Благодаря. Господин заместник директор, уважаеми представители на отворено общество, уважаеми директори, кметове, общински представители, дами и господа. Имам удоволствието да бъда днес на откриването на тази важна среща и да ви отправя приветствието на господин Торман Ягланд. Това, че ме поканиха лично да участвам в това събитие и бих искал да предам неговите думи за това той колко оценява приноса на всички вас и конкретно на отворено общество за работата ви за интеграцията на ромите и включването на ромите и безценното сътрудничество между нашите организации. От името на Съвета на Европа предизвикателствата на ромско изключване, които причиняват на европейското общество, означава, че ние трябва да бъдем верни на генетичния код на Европа, защото тази организация беше създадена преди 60 години да защитава фундаменталните права на хората с цел да създаде нашите демократични общества да са имунизирани от омраза, нетолерантност и дискриминация. Много е постигнато и няма да бъде честно, ако не признаем прогреса на всички страни членки, чрез съответните законови промени, спазване на Конвенцията по европейските права на Европейския съюз и прилагане на добри политики за кохезия, достъп до здравеопазване, образование и културна диверсификация. Но настоящата икономическа криза ни накара да замислим, че остават още много неща да се направят. Напреженията в резултат на кризата са станали известни предизвикателства и риска е наистина съществува, че някои сегменти от населението ще бъдат изключително силно засегнати и много лесно започват да се търсят лесни жертви, които политически партии или движения могат да стигматизират слабите или даващите се, популизма започва да се увеличава. И вярата в институциите, че могат да управляват по демократичен начин, демократично пада. Това е едно предизвикателство, за което Съвета на Европа е напълно наясно и сме готови да го посрещнем, като генерираме един дебат относно бъдещето на демокрацията и развитието й, чрез повишаването на яснотата относно критични точки в политиките, свързани с най-слабите сегменти на населението и чрез поемане на инициатива с цел стимулиране на националните политики за борба с дискриминацията и изключването, което ще включва нашите действия за по-голямо ромско включване. Тези действия са многостранни и се основават на практическо сътрудничество между всички държави и членки с цел генериране на истински промени. Да ви подсетя декларацията, свързана с ромите от октомври 2010 година, в която на страните членки подчертаха важността за фокусирано, устойчиво и ефективно сътрудничество по въпросите за ромите, като на паневропейско ниво между страните членки, регионите, местните власти и европейските организации. Като се използват добрите практики, които съществуват на европейско, национално, регионално и местно ниво. Веднага след началото на конференцията, главният комисар назначи специален представител по ромските въпроси, за да може да бъде изпълнявани изискванията на тази декларация. И страните членки трябва да се
са отговорни за прилагане на политики и разпространяване на добри практики, които работят добре, и споменаване на такива, които не работят добре, да разработят комитети, които дават възможност за обмен на практики и да се учим от грешките и успехите на другите ни. Затова група експерти от различни страни работят заедно по конкретни въпроси, свързани с политиките, като анализират ситуациите в съответните държави и предлагат начини за подобряване на ситуацията. Например, посещаемостта на училището, ролята на местните власти, социални програми за създаване на домове. Бяха въпроси, които бяха разгледани в експертната група и ще бъдат разгледани в следващите месеци. Също сегрегация в училище и липсата на места, където пътуващите, мигриращите роми могат да се установяват. Вече има доста добри практики, което вече включва около 40 различни добри практики, които са идентифицирани, които са разгледани от европейските институции и надзорните институции и не на последно място от комисаря по човешките права и международните партньори. Мрежата Мери на отворено общество може да даде допълнителни практики, добри обещаващи практики, които да бъдат включени. Съвета на Европа е междуправителствена организация, в която има представители от политическото ниво, министрите, както беше срещата в Страсбург, както и от административните нива от страните членки, където има експерти от типа на Карол. Но също така е известно уникална институция, защото дава възможност на регионални и местни власти да изказват своите проблеми и мнения, които да подпомогнат за достигането на целите на организацията. Всички сме напълно съгласни, че живото доказателство за успеха е вашето присъствие тук, защото на местно ниво е всъщност там, където се случва както ромско включване и ромско изключване. Защото това се става наистина на местно ниво. И на местно ниво им трябва да се предприемат действия и да се генерират нови мерки. И всъщност действието на специалния представител за ромските въпроси се фокусира върху медиацията на местно ниво и също така бяха мобилизирани нашите членове да се разработи нов подход към решаване на ромските въпроси. Като говорим за медиация, имаме програма за обучение за ромски медиатори, която започна миналата година съвместно с Европейската комисия и в момента тя се прилага в 25 страни. Медиаторите в нашите страни членки доведе до доста положителни резултати, защото там, където на медиатори, по-голям брой роми имат по-голям достъп до здравеопазване, образование и работа. Институциите имат по-адаптирани и по-правилни подходи за отговаряне на ромските въпроси и не на последно място взаимоотношенията се подобряват. Но за каква медиация става дума? Опитът ни показва, че за да можем да бъдем ефективни, медиацията трябва да бъде независима и да се основава на правата на човека. Този урок трябва да бъде приет, но съвсем наскоро Съветът на министрите издаде една препоръка към страните членки във връзка с медиацията, за да може медиацията да стане един ефективен инструмент за промотиране на човешки права и повече от 850 медиатори, повече от ромски произход, бяха обучени от група опитни обучители с общата цел на Европейската комисия и Съвета на Европа да имаме над 1000 обучени медиатори до края на тази година и съм убеден, че ще успеем да достигнем тази цел. Няколко държави вече включват медиацията в националните си стратегии за ромско включване, в резултат на което някои държави започнаха един процес на институционализация на ролята на медиаторите. В други държави броят на медиаторите са увеличени и сега те се фокусират върху качеството на тяхната работа. Що се отнася до Конгреса на регионални и местни власти, преди една година, септември 2011 година, имаше една среща между кметове и ромски представители, съвместно с специалния представител, с помощта на Института Отворено общество. Участващите региони и градове се съгласиха да създадат Европейски съюз като рамка за обмяна на добри практики, засилване на местните
капацитета на местно ниво за действие, идентифициране на конкретни местни проблеми и предлагане на решения, както и за осигуряване на необходимото финансиране на най-ниско местно ниво. Самата работа по разработването на този съюз е един допълнителен инструмент, което се извършва заедно с КАРОМ, и се прави под надзора на специалния представител по ромски въпроси. Нека да ви кажа каква е ролята на тази организация, за да може да се постигнат изискванията на декларацията. Работата на местно ниво е от изключително важно, защото кметовете, местните общности имат фундаментално основна роля, защото те са наясно и те имат най-точния капацитет, но те трябва да бъдат засилени, защото трябва да обменяме опит и международното сътрудничество е крайно необходимо да се засили, за да може да се подобри този обмен на информацията. Международните организации, държавни и междудържавни, и представителите на европейските институции, където могат да участват, представители на отворено общество е добре също да участват, за да могат да чуят мненията на кметовете. То тези гласове се чуват и се оценяват и ние се надяваме да можем да разработим необходимите механизми, които да се фокусират върху конкретни постижими цели и срокове. Уважаеми директори, кметове, дами и господа, не на последно място искам да спомена ролята на една друга институция, която не е много добре известна, всъщност на Съвета на Европа. Това е Банката за развитие. Тази банка за развитие беше създадена през 1956 година и чрез грантове и заеми финансира проекти в областта на професионално обучение, местно икономическо развитие, строеж на сгради и включване. И в момента Банката за развитие се опитва да намери нови начини, за да може да канализира европейски средства към разработване на конкретно ориентирани ромски проекти. Напоследък има някои инициативи, които бих искал да да изброя и някои от приоритетите. Първо, работата е дългосрочна. Изисква ангажимента на всички заинтересовани участващи страни, правителства, местни властни, неправителствени организации и ромски представители. Също така трябва да се засилят сътрудничество между Европейската комисия, например, и Фондация Отворено общество. И с нетърпение искаме да работим с Отворено общество, медии и други организации и мрежи, които имат ангажимент към ромско включване. И съм сигурен, че днес и утре ще видим впечатляващи дискусии, които ще ни дадат възможност да постигнем значителен прогрес към цялостното включване на ромите в нашето общество. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Зарти, за информацията, която ни дадохте за инструментите на Съвета на Европа по отношение на ромското включване. Наистина ви благодаря. Последният ни лектор от първата част е Кама Мижей, който е съпредседател на Съвета по ромските въпроси на Фондация Отворено общество. Господин Мижей, имате думата, за да дадете старт на мрежата Мери. Благодаря, Вили. Уважаеми заместник, генерален директор, уважаеми господин началник, господин Заради, скъпи кметове, общински, регионални лидери, скъпи приятели. Както и Виолета каза, аз имам честта официално да дам старт на мрежата Мери, с която се надяваме да сме в услуга на каузата, както беше казано в последното изказване, за постигане на щастлив край на усилията нашите ромски събратия да се радват на уважение, както всички други граждани. И да благодаря на всички преждеговоривши за вдъхновението, което
ни вдъхнаха на Ласло Андор, който е движещата сила в Европа по този въпрос. Знаете, че той без умора работи, за да убеди своите колеги в каузата, както каза и заместник директора, каза Чай. За постигане на социална справедливост в на нашия континент. Спомням си, преди 2 години нашия основател Джордж Сорос посети ромски квартал в Будапеща и един колега ги разведе делегацията и един от ромите зададе въпрос: господин Сорос, що ти давате толкова много пари? И Джордж, както обикновено, отговори по един много прост начин, защото това е най-голямата несправедливост на територията на Европа. Най-голямата несправедливост в Европа. И европейските нации, особено тези, в които имат значителни ромски малцинства, без съмнение носят отговорност пред тези ромски малцинства да преодолеят тази с векове наслагвана социална несправедливост. Но това не може да стане без усилията на ромите за утвърждаване на тяхното достоинство като граждани. Преди Втората световна война в Унгария хората са казвали, че в една държава с 3 милиона просеци никой не може да живее добре. И същото е, че и мнозинствата в тая държава не могат да живеят добре, като гледат своите ромски събратия да водят недостоен живот. Така че на местно равнище искаме да бъде решен този въпрос и Ласло Андор каза, че националните стратегии за ромска интеграция, които са по инициатива на Европейската комисия и подкрепени от унгарското председателство на Европейския съюз, през декември миналата година в повечето държави имаше такива стратегии като резултат и в допълнение към това, което каза Ласло Андор, много трябва да се направи за подобряването на тези стратегии, да ги направим работещи стратегии. Една от областите, и може би най-важната област, в която стратегиите не работят както трябва, е националните стратегии да стигнат до от национално до местно равнище. Това е много сериозна задача към момента. Справедливо било да се каже, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, че като погледне човек тези стратегии, с просто око е видно, че може да се постигне повече на местно равнище по отношение на дейности, на пари, но и по отношение на истинското лидерство. Намирането на хора, които наистина да поведат събратията си при решаване на един от най-важните въпроси във вашите страни. Нашата организация, Фондация Отворено общество, с средствата, които дава за ромското включване, за нашите дейности за ромското включване с Иванович на чело, ще продължим да работим. Да се застъпваме и да сигнализираме националното
ниво във вашите държави да бъдат наистина работещи стратегиите за ромско включване, а когато те станат работещи, те ще помогнат на вас. И вие трябва да лобирате на национално равнище, чрез своите местни, общински асоциации, организации. Всяка държава има различни, но имате такива асоциации, имате такива сдружения на общините. И трябва да се застъпвате за по-добри работещи стратегии за ромското включване. Сега, по отношение на старта на мрежата Мери, тя е замислена като дългосрочна мрежа. Не е еднодневка, която да свърши нещо и да се разпусне. Позволете ми да споделя своето виждане как да бъде изградена тя. Съвместно с Европейската комисия, и тук искам също да благодаря от сърце за помощта на екипа на господин Ласло Андор, Доминик Пейер, който някъде отиде преди 2 минути, беше тук, той отговаря за организацията. Фантастично ни подкрепя комисията и ни дава усещането, че не сме сами на ринга. Също искам да благодаря на колегите ми от Фондация Отворено общество, на моя колега и началник Туанда Мутаса, който спомена колко средства заделяме ние, за това, че 70 души работят по тази тема, а именно интегриране на ромите в обществата. Но също разчитаме на програмата за развитие на ООН, регионалното измерение, да работим заедно в бъдеще, с Съвета на Европа, Банката за развитие на Съвета на Европа, която все повече обръща внимание на това да ни съдейства в този процес. Също на Алиансът на градовете и селата за ромското включване и на мрежите, които имаме от кметове и общински асоциации на място. Надяваме се след тази конференция и, както каза и Ласло Андор, да създадем в следващите 2 години приятелства и след 2 години да отчетем още по-големи успехи. И както моя началник господин Мутаса каза за рибарите, най-добре се лови риба заедно, когато сме част от голяма група. Да намерим най-добрите практики за ромското включване. Да ви насърчим по най-добър начин да използвате европейските средства за ромско включване. Особено на по-новите държави членки, особено там, където онези държави, които имат най-голяма нужда от това да инвестират в ромско включване, те потребяват най-малко средства, които са заделени. Тоест, пред националните правителства трябва ясно да се заяви, че това положение трябва да се промени. Искаме да ви помогнем с обмен на опит по отношение на политики, на практики, да общувате помежду си, да имате достъп до МТМ и други мозъчни тръстове, които се подпомагат от европейски и от отворено общество средства.
за да подпомогнат процесите. Ще ви помогнем на местно ниво да генерирате проекти и да кандидатствате пред европейски програми за средства. Изградихме също и виртуално пространство. Login Meri се казва. Това е един сайт, който трябва все повече да се превърне в една платформа на общуване, на обмен на мнения и споделяне на различни казуси. Ще има координатори на Мери във всяка държава. Те вече започнаха дейността си. Албания, България, Хърватия, Унгария, Румъния, Словакия, Македония и Черна гора. Но ви казвам, че това е само началото, така че ще има както програмна, така и организационна координация. Съществуващите ни партньори, местните власти, ще бъдат активно участващи в координирането на Мери в държавите. По отношение пилота на Мери, на инициативата Мери и определяне на добри възможности за обмен между местните власти, в момента събираме най-добри практики на ромското включване и имаме вече от 15 страни такива добри практики. Гордеем се с проекти в Албания, Босна, Херцеговина, България, Хърватия, Франция, Германия, Унгария, Италия, Черна гора, Македония, Румъния, Сърбия, Словакия и Словения и Испания. Честито за това, че ни предложихте чудесни най-добри практики, да им ръкопляскаме. И за да оценим тези добри практики и да стартираме официално Мери, Европейската комисия, Отворено общество, МТМ, от 104 такива местни практики избра 24. От 104 избра 24, които са най-добри практики и те са класирани по следните критерии. Местно управление, ангажимент на общината, качество на образованието, заетост, развитие общинско, включване на роми и неромски организации в общински дейности, устойчивост на инициативите на общината и институционален капацитет. 24, казах, са избрани за обсъждане днес и много се надявам следващия път, след 2 години, да имаме още по-трудна задача да изберем сред множество най-добри практики, кои да обсъдим. Кметове и общини имаше, уважаеми дами и господа, които ще получат награди за усилия в областта на ромското включване тази вечер. И се надявам по този начин да вдъхнем увереност на много повече колеги да обръщат внимание на ромското включване. И след 2 години да имаме още по-добро качество на казусите, които ще представим. Надяваме се, че междувременно, и това е най-важното, между двете конференции, да продължите да си партнирате. Много време имате да се опознаете днес и утре и да намерите онези неща, които ще доведат до синергия. Важно е, когато направиш нещо добро,
да представиш своя казус, но още по-важно е да намериш свои събратия, кметове, които да ти кажат какво правят, за да те окуражат в твоите усилия. И в този смисъл ви пожелавам не само успех на конференцията, но и много приятен престой в Будапеща, един много гостоприемен град. И ви желая всичко най-добро в личен и професионален план и много връзки и познати. Мери е открита. Благодаря, господин Мишей, за откриването официално на мрежата Мери. Благодаря ви, уважаеми лектори, благодаря ви, господин Казачай, господин Мутас, господин Сайди, за речите, които признахте при откриването и за вдъхновението, което ни дадохте. Сега ще прекъснем за кафе пауза и в 11:30 моля, заповядайте, бъдете точни за разговорите около кръгната маса. Благодаря. Здравейте всички! Мисля, че е време да започнем, защото вече закъсняваме с 15 минути. Така че ще започнем.